Къде бягаш, бе? Айде да лягаш! Бос! Айде! Айде! Ей! Сега ще му дам. Айде, идвай да лягаме! Айде! И си бос тук по този паркет. Ставай! Айде, Милено, айде, че е сина. Айде! Чакай! Айде бързо! Бързо ела да видиш сега какво ще дам. Ела. Качвай се на леглото. Качвай се на леглото. Айде. Хайде, качвай се на леглото. Айде. Дигай кръчете. Ела тука.